Много задавам въпрос, можем ли да поставим защитно фолио на отделни детайли или трябва да е на целия автомобил? Може да се постави защитно фолио навсякъде, не само на предната част, може да бъде поставено на целият автомобил, частично, на определени детайли, дори в интериора, като разбира се, най-лесно се работи с софтуер, по този начин гарантираме безпроблемно монтиране на самите фолия. А можем ли да комбинираме защитни фолия с керамични покрития? Можем да комбинираме и това, като един от най-честите пакети, които предлагаме при нас е комбинация от защитно фолио и керамично покритие, което означава предната част да бъде направена с защитно фолио, или това са ударните зони, а от вратите назад да полираме и да апликираме керамично покритие, като по този начин няма да има визуално разлика между керамичното покритие и фолиото, но това, което ще сме постигнали, ще бъде защита от камъчета и летящи предмети към колата, а назад автомобил ще се мие много по-лесно и ще се поддържа лесно. По този начин ще намалим и драскането по време на самото измиване. А върху фолиото можем ли да поставим керамика? Можем да поставим и керамично покритие върху фолията, като това е допълнителен защитен слой, който ще направи измиването още по-безпроблемно и ще удължи живота на самото фолио, като по този начин то няма да пожълтява и ще се самопочиства още по-лесно. Но когато работим с висококачествени полиуретанови филми или термопластичните нови материали, в горният си слой повечето производители в момента влагат керамично покритие или така наречените защитни слоеве с водоотблъскващ ефект и понякога е излишно полагането на такъв тип керамично покритие за фолия. Ако имате още въпроси, питайте него.